Photomate – умна енергия за по-добър живот. Здравейте! Днес инсталирахме 200 кВт-часова батерия на Huawei в Чирпан, завода Булмалц. Към нея има присъединена 220 кВт пикова фотоволтаична централа, отново с инвертори на Huawei. Целта на тази система ще бъде да се зарежда, когато има ниски тарифи на тока и съответно да се разрежда, когато са високи тарифите. А сега ще ви запозная с основните правила за инсталиране на батерията във външни условия. Ако тези правила не са спазени, няма как да инсталирате батерията в обекта. Първото правило е, че не трябва да минават никакви обекти над батерията. В този случай влизат кабели, фотоволтаични панели, навеси и всякакви други техни аналози, независимо от разстоянието между тях. Второто правило е, че трябва да има поне 3 метра отстояние от индустриални сгради, 12 метра от жилищни сгради или 30 метра от учебни и медицински заведения. Третото правило е, че на 3 метра около батерията не трябва да има запалими храсти, треви и клони, а четвъртото е, че батерията не може да бъде монтирана на запалими основи, като битумен покрив. Photomate – умна енергия за по-добър живот.